Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичо, аз съм Преслав, ето трите. Много добре дошли отново в фенкартите. Днес съм приготвил три много интересни фенкарти, които ми се иска да изиграя. Но ще започнем с адвенчър карта за Пресли за версия 1.10. 1.10 хайп. Ще играем адвенчър карта 1.10. Мапмейкър Разлом, а.к.а. Радо. Добре. Де излъгах, ще ти дам готово на готово този чест. Окей, аз съм бил добро момче. Един стако. Здравей, Пресли, как си днес? Това е първият ми мап някога. Нещо като адвенчър карта, мапът е кратък, версия 1.10. Тъй, верно! Тук няма сторилайн, просто трябва да покориш картата, да се измъкнеш от заплетените пещери, в които ти ще влезеш смело и имаш право да чупиш каквото пожелаеш почти, де. Само, че има ловка. Ако умреш един път, това е края на мапа. О, харесва ми така. И тогава си победен и аз печеля. Но ако минеш всичко успешно, аз съм победителят. Късмет, няма да получиш нищо на готово, така че приятно крафтане. Що мога да чупя всичко, веднага мога да си направя торчове. И не, няма да използвам онова дърво. Спрус дървото ми харесва повече. Така че ще си издействам спрус дървото. Мене ме повече. Много харесвам такива карти, в които имам правото да чупя всичко. Пап. Е, така, славяме. Тук правим кирчората, първата кирчора, братче. Я да видим, ако умра един път съм победен. Това е свирепа закана. Значи тук играем аз срещу мапмейкера. Харесва ми. Надявам се наградата след това да си заслужава, защото аз без залог не играя. Само по-ситата играят не навързано. Това да играя навързано винаги ми е било любимото нещо. Просто това да можеш да спечелиш нещо. Да имаш някаква мотивация да играеш, да правиш това, което правиш. Едно от най-яките работи на света. Аз в смисъл не казвам, че е хубаво, но за мен това винаги е давало смисъл, давал ми е допълнителна мотивация да спечеля. И това винаги ме е кефало мега много. Дай ми желязото. Така, започваме сега да трупаме железа колкото се може по-бързо. Ще си изпека няколко. Едва ли ще направя железни брони, макар че пък защо не? Мога да си направя просто още фърнеси. Така, окей, това ще бъде достатъчно за сега. Ще имам достатъчно време да направя нещата. Мога да направя втори фърнес. Ще се опитаме и да го спидръннем. Ще се опитаме да не губим време в този мап. Да го изиграем толкова ефикасно, колкото може. Така, 9, 10. Няма да залагам на неметални инструменти и неща. Ресурсите са безкрайни. Времето ми не е. Това винаги е било логиката ми в Майнкрафт. Че ресурсите са безкрайни, времето ми не е. Затова винаги трябва да използвате хубави инструменти. Момент, даже сега тук се замислям, че ние може би имаме достатъчно да си направим хубавата кирка. Ей, колко съм куц. Много мраза така. Оп, така. Това ще си изкопаем желязото по-бързо. Тук се състезаваме с... Това го направих в точния момент. Състезаваме се с времето. Да изкопаем желязото. Без да губим фърнас тайм. Нека така го наречем фърнас тайм. Може да си направя трети фърнас. Като кинем едно. Аз слагам малко тук. Ой, тук съм го изтървал. Слагам малко тук. Откопавам цялото желязо, което присъства на този мап. И като го изготвя, ще се видим. Така, поизпекох голяма част от желязото. Ще си направя броните, тъй като те са супер важни за нас. И би било разхищение да не си направя брони. Надявам се да имам желязо, колкото да си направя един меч. Изкопах малко дърво. Ще го блокна цялото на такива работи. Даже така мога да направя хакс. Ето го хакс. Ще си направя меч. Надявам се да ми стигне. Със сигурност ще ми стигне желязото за кофа. Така, тук е готово. Това е цялото желязо, което имаме. Искам кофа и останалото малко желязо ще запазя за каквото остане. Тези неща ги събирам, тъй като сигурно ще ми потрябват. Мисля, че събрах достатъчно дърво. Все пак ще взема малко логове. Не, че биха ми потрябвали. Мога да си взема шиер и мога да си направя flint and steel. Така. Тук има нещо в момент. Тук няма нищо. Тук имаме gold block. Сигурен съм, че gold block е добър. Имаме съндък. Имаме такова нещо. Червеният клей показва край на стая или блок чупи се. Окей, добре. Така, правим така. Какво има тук? Зомбайо ли? Лош си направил спауна, мейт. Лош си направил спауна. Я чайте да си изкара малко такива. Така, това мога да си направя после златни ябълки, ако трябва. Така, я сега. Внимателно да се огледаме какво трябва да правим. Добре.
Това трябваше да го предвидя. Вече съм запознат. Така, абе, Пресли, имам желание да си говорим през целия мап. Ти на какво мнение си? Аз знам, че ме разиш лава, затова заповядай. Справяй се както искаш. Е, няма проблеми, това е easy peasy lemon squeezy, смисъл. Ти мене на CTM картите не си ли ме виждал как ги крузвам? В смисъл, аз крузвам CTM карти. Не, че аз крузвам супер хостайлите. Как така, справи се както искаш? Не само, че ще се справям и ще извлека ресурс, справяйки си. Даже тук ще си набарам доймандите. Защото доймандите са си мой, по дефиниция. И ще си направя диаманта на кирка. Защото от кирчока по-голямо не няма. Има ли още доймънди? Не няма. Така, сега тук изглежда страшничко. А къде го сложих? Така. Добре, окей, тук приключваме така. Разглеждай всяка стая внимателно. Ами това се опитвам да правя. Ама ти ако искаш да скриеш нещо от мен, съм разбрал, че ще го скриеш. Я да видим тук какво има. Тук има лошо. Така, тук има яко лошо. Така че аз ще се спусна леко надолу. Е, това не исках да правя. Сега съм с гърба към лавата, което е лошо. Скелетите само искат да ме пегват, което не ми харесва. Нямам храна, между другото. Току-що се замислих, че нямам храна. Тоест, всеки демидж, който поемаме, семи-перманентен. Опа. Защото след това нямам как да го компенсирам. Така, ето блокче на бара имам. Много добре. Много добре, така ето го крипера. Трябва да влезем и да осветим, но не се замислих, че това, че нямам храна е проблем. Добре, изгубих line of sight, не бях сигурен дали съм изгубил line of sight. Така, още един хит. Това poison паяци ли са? Може и да са poison паяци. Със сигурност това, което ми се иска да направя е да не се бия с гадините. Мисъл, за мен е оптимално да не се бия с гадините по честен начин. Смисъл, в такъв тип карти, в които можем да правим общо взето каквото си искаме, най-лошото нещо да правим е да играем по правилата на мапмейкера. Затова се стремим да направим нещата колкото се може по-чизи, защото това е целта на картата. Така, тук какво има? Тук няма нищо. Но в такъв тип карти, вярвайте, ако не сте ме гледали как играя CTM карти, това ми напомня, трябва да започнем да играем CTM карта скоро. Трябва да започнем да играем CTM карта скоро. Най-важното нещо е да не се водите по акъла на мапмейкера. Защото мапмейкера не е ваш приятел. Мапмейкера се опитва да ви убие, не го ли чухте печалята? Каза, ако умреш, Пресли, аз печеля мапа. Аз не искам мапмейкера да спечели мапа. Искам аз да спечеля мапа вместо мапмейкера. Къде сега да видим тук? Опа. Гледаше ме. Така. Тук чувам само паяк, което означава, че сигурно ще мога да се скатая така. Да клинчна. Така, там чувам количка. Паяците не могат да влязат тук. Съм абсолютно в безопасност, не могат да ми направят нищо. Това, което може да ми направи нещо с скелети и зомбита... Ако дарим още един път. Нямам храна, скоро ще трябва да ям зомби флеш. Което не ме кефи. Така, там има три колички. Мисля, че поизчистих стаята. Мисля, че стаята е изчистена. Добре. Добре сме. Така. Тук има нещо. Я да видим какво има. На къде ни водиш, мапмейкър? Тук има разни работи. Има кофа лава. Майнкрафтовите чест. Наистина ли няма да ми дадеш нищо в тези колички? Даваш ми желязо, което е хубаво. Не ме разбирай погрешно, оценявам го, но на този етап искам храна. Чува се дали печалата не е забравил да ми даде храна. Защото понякога... А, ето е. Така. А, забравих храната! Ха-ха! Окей, добре. Опа, още тук има скелет, не го видях. Не го видях на време. Тук трябва да бъде светнато. Имам още един торч, сега ще си направя още малко торчове. Така, половин стак торчове. Хоп! Осветяваме първо. Хоп. И... Има скелет и зомби. Значи не е съвсем безопасно. Не ме цели, няма много кръв. Много се радвам, че си направих брони. Това да си направя брони беше супер добро решение. Може би ако не си бях направил брони, със сигурност щях да умра до тук. Със сигурност. Така, тук няма нищо повече. Освен водата. О, тази вода от кога я чакам, между другото.
Тази вода от кога чакам? Така, и сега, тук има геноцид в името на сатаната. Нищо повече, нищо по-малко. Геноцид в името на сатаната. Избиваме тези крави, получаваме кожа, получаваме месо, все хубави работи и готвим. Храната ни е готова, за което аз съм благодарен. Също така смелтнах желязото, за да има. И сега мапмейкър иска да минем. Това е Silverfish. Никой не мога да сбъркам Silverfish-а. Връщаме се в старата дупка и гледайте сега един фокус. Лава бъкет хо! Лава бъкет хо! Лава бъкет хо е легенда. Лава бъкет хо е легенда. Така, остана ли нещо живо след лава бъкет хо? Е, има някакви крипери. Но те няма да гръмне. Господин крипер няма да гръмне. Така, тази стая е... Оу! Въобще не... не... В смисъл, видях, но видях късно. Така, сега. Това е Silverfish. Трябва да не оцелваме Silverfish. Това е Silverfish. Добре, това не го очаквах. Има много гадинчак тука. Яко гадинчак. О, крипера, крипера. О, фишпокалипс. Фишпокалипс. Фиша трябва да го удрям с брадвата задълже, защото иначе ще има повече фиш. Фиша трябва да бъде приспиван директно на място. Защото иначе ще стане фишпокалипса. Искам да светна хубаво. Искам да светна хубаво. Не е толкова страшно, ми се струва. Това е фиш. Това е фиш. Добре, няма проблем. Нека бъде фиш. Не е. Добре, още един фиш излезе. Явно не изчаках достатъчно. Добре, тоя фиш влезе да нана. О, експириенса. Експириенса! Експириенса! Крипер почисти. Мале. Добре, тук има... Е, това са ми любимите карти в случай, че не знаете. Е, такива... Тип супер хостайл. Ей, ударих фиша, нали? Той крипер много иска да гръмне. Аз много искам да не правя проблеми с силвър фишовете. Окей, ям, влизам, торчвам, бягам. Това е старата стратегия. Тук има сквид. Сквидовете имат звуци. Така има крипер. Криперът не е проблем. Ай, гръмни! Ей, не се замислих, че крипери и Silverfish е ломбо комбо. Това Векс колко пъти го е използвал. Не знам защо ме хвана така неподготвен. Груба грешка от моя страна. Така. Тук е пълно с фишове. Трябва да изчакам брадвата да зареди, за да ги удара. И е гадно като изпускам. Още един ли? Мислех, че той го няма. Така. Оправихме фишовете. Влизаме юруш, защото тук... Добре, тук има клей. Има 4 скелета, които се бият един с друг, което е яко. Защото мисля, че мога да им набия, а може и да не мога да им набия. Има фишове пак. Добре, скелетите не са толкова страшни. Фишовете са големия проблем. Тук има скели спаунър, нали? Тук просто няма как да няма скели спаунър. Има твърде много скелети. Вероятно има скели спаунър. Все още не сме срещали спаунъри в тази карта, това не означава, че няма. Искам да събера малко въглища. За да съм сигурен, че имам с какво да готвя, когато трябва. И тук има червен клей. Добре, тук има диаманти. Явно в тази карта червеният клей е начина, по който мапмейкъра ни казва: хей, тук има нещо. Откъде? Откъде? Снайперира ли ме, бе? Господ. Така, второ диамант. Че вече може да си направим диамантен меч. Но по принцип искам диаманта на брадва. Добре, тук може и да има нещо. Но мисля, че... Не, това е само водопада. Това е само водопада. Окей. Събрахме блоковете, които събрахме. Продължаваме нататък. Трябва да осветяваме хубаво. Не!
Вещицата, пичуй! Къде ми е лъка? Вещицата искам да претрепа с лъка. Нямам интерес да правя нещо друго с нея. Защото вещицата е проблем. Ще... Те правим ли гмуркач? Гмуркач ста! В смисъл не е толкова зле. Колкото го караш да изгледа. Как можеше да падна тука в лава? Вау! Те скелети колко са добри. Ще ме правите ли гмуркач? Тука не ми се гмурка. Не искам, не искам да те обидя, драги ми мапмейкърю. Мапмейкърю. Но тука не ми се гмурка. Сега крипърите, крипърите ще правят неща. Скелетите ще ме желаят. Да, може би, може би тук е мъдро. Тук е мъдро да, да ползвам блокове. Пичови, дали ще станем гмуркачи, обаче ще разберем следващия епизод на нашата прекрасна поредица на вашите фен карти. Та карта е супер жестока. Много любов за мапмейкъра, за вас бях Преслав от Трит Иванов и до скоро. Чао, чао!